Данчо е решил да изработи за нас дървен фонтан, съставен от 3 строговени дървени съда, защитени с импрегнант и масло на тимер. В предишното видео ви запознах с идеята за нашия фонтан. Сега ще навляза в дълбочина на изработката, ще покажа целият процес. Тъй като през съдовете ще тече вода, материалът трябва да е плътен и по-малко порест. Данчо е избрал да работи с дърво от ясен. Данчо разчертава формата и я изрязва. След това подготвя дървото за най-важната стъпка – центроването му на струга. Най-ценният помощник на дървостругаря. Майсторът започва с грубо оформяне на външната форма на съда. Ползван инструмент е холкера, това е полукръгло такова длето за оформяне, за моделиране на детайла. За да го издълбая отвътре и когато дълбочината е повече на 10 см, използваме ето тези инструменти. Това е кук. И той предимно се използва, когато от по-малък отвор да се издълбае по-голяма вместимост вътре. Използва се в изработването на бъклици. Следващите няколко часа майстор Данчо с прецизност и вещина ще оформи третия съд за фонтана. Важно е да се движи в посоката на дървените влакна, за да избегне нацепване или отчупване. Планшайвата се маха и водата изтича. Тук ще има някакъв улей, ще изтича в най-долния съд. В най-долния съд ще бъде захваната помпичката, която ще връща водата в най-горния. Правя проба и виждам, че е голям, трябва да го умаля още малко. Когато вече е доволен с формата, е време елементите да се изкурят. Данчо използва различни градации на шкурка, за да може финишните продукти да проникнат в дълбочина на дървото и да постигне копринено гладка повърхност. За да предпази дървото от различни вредители, като насекоми, гъбички, както и образуването на плесени, Данчо нанася слой тимер импрегнант. Той няма да позволи образуването на петна или гниене на дървесината. Изчаква елементите да изсъхнат. Данчо нанася 2 слоя защитно масло тимер. Това ще осигури пълно водоотблъскване на дървесината. Ще я запази еластична и устойчива на външни влияния. Частите са сухи. Време е фонтанът да бъде сглобен. Последни щрихи. Този великолепен фонтан е готов да донесе хармония във всяка градина. Следва среща с майстор Иван, изкусният майстор на дърворезбата.